И така, това ден продължава, както ви казах, с политическите разговори. Петър Петров, Удач в Монтана и 24-ти многомандатен избирателен район в София от партия Възраждане, кандидат-депутат. Здравейте, господин Петров. Здравейте. Сега, искам да започнем с вас по, по вашата експертиза, свързана с, с, с правото. Искам да ви попитам, обещавате ли на българските избиратели съдебна реформа в следващия парламент? Ние се опитваме да направим съдебна реформа още от. Първия момент, в който възражен влезе в парламент, ако си спомняте, знаков, внасяхме в 47-48-то народно събрание законопроект за промени в закона за съдемата власт. И винаги сме говорили, че съдемата реформа не трябва да бъде просто увладяване на ние ръководни постове, както сме сикнали да гледаме, за решение на мнозинството, а съдемата реформа трябва да бъде, и аз поне я разбирам, два вида. Глобална съдемна реформа, като засяга конституционните устой на държавното управление на тази трета власт които дори бяха нарушени с промените в Конституцията пред коледно. Знаете, че по жалба и на възраждане част от тях бяха отменени. Всъщност цялата съдебна реформа беше отменена на ППДБ, ГРП ДПС. А също така съдебната реформа, като ние обещаваме на българските граждани, трябва да бъде насочена пряко към тях. Защо? Защото българския обикновен. Едната значи, български е глобална, другата каква е? Пряка, която пряка. е насочена пряко към Добре. българските граждани. Те страдат от това, че съдеми такси са прекалено високи, 4%, не считаме, че те пропорционално трябва да падат. Те страдат от това, че по административно-процесуалния кодекс не могат да обжават откази по жалби и сигнали, когато те подадат такива до администрацията, трябва да могат да ги обжават. Българските граждани страдат от това, че а, криминалната битовата престъпност не получава наказание, дори и имущество, нещо, което ние предложихме в 49-то народно събрание, но то яростно бе отхвърлено от тези три партии. А знаете ли какво предложиха, например, ППДБ преди два месеца в сегашния парламент? Говорете за вас. Да, Не си само, брамето, да въз... само, само да дам едно сравнение, че те предлагат да се криминализират случаите, когато хората ги е страх да подават сигнали за купени гласове. Можете ли да си представите, когато няма активност от страна тези граждани. Това ще го проверя. Да, за да не... Го, Защото не за ми не звучи беше... особено логично, И на мен да не бе... ми звучи логично. А но... сега, кажете ми, къде е там някъде в глобалната и пряка съдебна реформа? Не чувам аз фигурата на главния прокурор. В момента сме в а, период, в който е стартирана процедурата, че имаме една единствена кандидатура, тази на Борислав Сарафов, доскоро продължава да взема длъжността, временно изпълняваш функциите. И ние от Възражне казваме, че на първо място той не трябва да взема тази позиция въобще. Защото най-малкото неговата личност е спорна в българското общество. На следващото място говорим от месеци, че този Висши съдебен съвет не трябва да провежда процедура за избор на много главен прокурор, дори ако трябва да отворим една скоба, че всъщност процедура би трябва да бъде задовършена. Мандата на предишния единствен кандидат за този пост, който също като този кандидат 6 месеца преди да го изберат, говореше, че няма да участва в Състезание с един кон. Чувал съм го от предишния главен прокурор на ГРПДПС, слушам го от сегашния главен прокурор. Какво, на да, и какво ДПС. направихте по повод тази заявка, която давате и сега в, в студиото ни? А, можеше да съберете подписи 48 на брой минимум, с които да се сезира Конституционния съд по отношение на това, е ли легитимно, не е ли валидно състав на ВСС изтекал мандат да, да осъществява такава процедура. Сега вече дойде заявка от ППДБ, след като се появи кандидатурата на Сарафов, че ще събират такива подписи. В този смисъл бихте ли участвали в тази инициатива по събирането на подписи, за да, процедурата? Нека да се обърнат към нас от продължаване на промената Демократична България и разбира се, ще говорим с тях. Те много добре знаят, че когато виждаме Нещо, което противоречи на разпоредбите на Конституцията, ние го обжаваме в Конституционния съд. Само държа да отбележа, все пак и вашите зрители да знаят, че ние имаме към момента 38 народни представители. Както правилно казахте, 48 mm -hmm. подписа са необходими. А, всяко едно действие, което е насочено против това да продължава настоящото беззаконие в България, за причина за което и е бездействието на голяма част от прокуратурата, без да генерализирам, тъй като има и доста, а, разбира се, свестни и кадърни прокурори, а, всяко едно... А, Действие или бездействие, което нарушава конституционните устои на държавата. Разбира се, че ни от възражане ще го извършим това действие и ще се борим до край срещу него. Но вижте, а, не е важно дали ще питаме Конституционния съд. Важно... Това дава възможността да се стопира процедурата. Това се опитвам да ви кажа. Не, не да... самата процедура, а, а стопирането така. на процеса И ще стопираме процедурата ще стопираме процедурата, всичко в България ще стане а, една голяма справедливост, светя и розине. Това няма да се случи. Трябва да обясним и в момента на българските че те, те трябва да излязат да гласуват. Защо? Защото възражене ще им предложи такива законодателни промени, които да не допускат въобще провеждане на конкурси с един единствен кандидат за един от най-важните постове не се не във държавата? това в предишния парламент, който все още е факти функционира, всъщност процедурата. По избор на главен прокурор, пак, повтарям, се, откри, все още не бяхме в предизборна кампания. Можехте да реагирате. Да ви напомня, че ние предложихме в 47-то и 48-то народно събрание дори отделянето на следствието от прокуратурата. Нещо, срещу което и трите евроатлантически партии, ведно с сега изпълняващия функцията главен прокурор, който тогава беше шеф на следствието, те гласуваха против, въобще бяха. изказаха отрицателно мнение. И ето, тук стигаме за... до момента, в който за да прокарвате вашите политики и да. Да се а, осъществяват вашите заявки пред избирателя, трябва да имате партньори. Вие до сега партньори във властта не сте имали. В случая има една пресечна точка по отношение на тази процедура за избор на главен прокурор. Много ще ми е любопитно да видя дали ще се умеете да водите диалог с ППДБ и да внесете такава подписка. Защо не, щом сте на една позиция. Но къде са вашите партньори днес в властта? Още повече, че социологията този път ви дава така, доста а, така, сериозно място от гледна точка на борбата ви над преварата за второто място, като втора политическа сила. Да тръгваме от там, че наистина доверието на българските граждани към възраждане се увеличава, защото, защо, защо сме последователни дори по темата съдебна реформа. А, ние сме най-търсени и желания партньор за разговори. Казвам го като човек, който от поне кого? пет Извинявате, пъти е участвал да. от всички парламентарни партии. партии. отричат да ви искат за партньори. Пет пъти, не пъти съм да си участвал си в... Да. в преговори за съставане на правителство. Лично. Поне пет пъти мога да изборя. От кого сте били поканени? Прощавайте да ги упоменем хората, които са ви канени на разговори за съставане на правителство. Тръгвам отзад напред. Третия мандат на Итана, където среща продължи около 3 часа и половина. За Итана, да, спомням си. така. Това. И това идва да покаже, че... А другите? А, разбира се... Защото ППДБ отричат с вас някога да са водили разговори за общ кабинет. Затова ви реагирам така. А, вижте, това, което те правят... Или нещо скрито ли е било какво? С Винаги има, тайни разговори. Винаги има разговори в парламента и ние доста пъти от трибуната сме сочили, когато те са идвали в а, стаята на Въздражане да търсят подкрепа за едно или друго тяхно предложение. Но това не, е, не мисля, че е толкова важно за българските избиратели. За българските избиратели е важно ние да можем да покажем нашите послания какви са. А дали ще намерим партньори, това не зависи от нас. Това зависи от господавателите, които ще решат кой да влезе в Народното събрание. Зависи от политическата да диалогичност, прощавайте. Не само от избирателите. Избирателите, да, един път, за да ви дадат доверие да влезете и да ги представлявате в парламента, да имате необходимия резултат, но след това е хубаво да има някаква диалогичност между формациите. Защото виждате, че от заявките а, няма изпълнимо нещо, ако нямате мнозинство, защото всички ще отхвърлят вашите предложения. Винаги може да се намери мнозинство. А простата логика, дори да не говорим така. за възраждане. В българския парламент простата логика понякога, как да ви кажа, не е отговаря на действителността. Дори ще ви дам примера с закона за забрана на джендър пропагандата, който беше пред с 159 глас. Почти конституционно мнозинство без един глас. Тоест какво казвате, когато има теми, които обединяват, има и мнозинство? Винаги сме го говорили това ни от възражение, още преди да влезам в парламента, че важни са темите, които могат да обединят политическите партии, а не толкова а да кажем личности, дали премиера ще е равно далечен, дали ще е политическа личност. Напротив, ние винаги сме говорили за политики, не за министерски кресла и за Добре. А, съставането на Има ли възраждане към днешна дата, а, формация, политически субект, който може да посочи за възможен партньор? От прогнозните резултати от партиите, които в момента са в 50-я парламент, може ли да ми посочите една или две? Ами. Има такъв народ, БСП или някои от двете движения за права и свободи, които вече са Алианс за права и свободи и ДПС е ново начало. От... ППДБ, ГЕРБ, защо не? От сега, от сега, мога да кажа, че няма да разговаряме с ДПС и с ГЕРБ за ставане. Кое е ДПС? Извинявайте, ама то вече трябва да питаме и това. Кое е ДПС? Това М... на Доган или Трябва на... да, Даня, питаме, но за мен добро ДПС няма. Разберете. Тоест, не е имало добро ни Нито с Алианса за права и свободи, нито с ДПС ново начало. Еми, то двете си взаимодействат постоянно и няма как да кажа на българските граждани, че има добро ДПС. Не, напротив, няма добро ДПС, няма и добър герб. Дало, Добре, е с тях няма да говорите с друг. Те ще говорят с нас, нека да уточним все пак. Когато бъде даден първият мандат, те, разбира се, ще дойдат да разговорят с нас. Но с кого ще говорим, трябва да обсъждаме след като излязат изборните резултати, защото не е и редно към момента да търсим подкрепа след всички формации, които ви изборихте, които се заявяват по-скоро като европонтици. Не да търсите подкрепа, а по-скоро да дадете яснота и предвидимост на избирателя, какво да очаквате, какво да говорите. Ще да. разговаряме с всички, без ГЕРП и ДПС държа да окаже ясно. Добре, на финала на нашия разговор имате възможността да кажете номера на вашата бюлетина. Номера е 12, гласувайте за бъдеще на България и стига експерименти. Успех, господин Петров и на вас в предизборната кампания. Казвам го на всеки кандидат-депутат, който влиза тук в нашия студио в рамките на предизборната кампания. А между време, уважаеми зрители, очакваме и по информация, която стигна до нас, извънредно заседание на Народното събрание, свързано с плана за възстановяване и устойчивост. Така че те първа, те първа ще виждаме много страсти в пленарната зала през следващите дни. Останете с нас!